Здравейте, аз съм Боян и искам да ви разкажа за основните неща, които ще отнеса със себе си след курса за учене. А в известен смисъл си спазвам обещанието, когато започнахме курса. Аз обещах на тренера Дарина, че ще взема 4 неща, понеже от всяко обучение, имам такъв добър пример, от всяко обучение да си взема минимум 3 простички неща, които да влезнат в арсенала от инструменти, които аз използвам от утре. Така че искам да споделя моите топ 4. За мен самия беше изненада да установя, че първите ми топ 2, всъщност поуки, които ще взема със себе си и ще прилагам от утре, са съвсем простички. Първата от тях е използването на речник. Всъщност интересната история е, че когато получихме поканата за обучение и в инструкцията имаше вземете си речник. И аз си казах, да, имам речник. Купих си речник страхотен преди няколко месеца, но къде е той? И всъщност осъзнах, че речника е някъде там. Намерих го сега, след курса, нещо, което със сигурност ще се случи от днес, е, че речника отново ще бъде на бюрото ми като настолна книга. Второто, също много простичко нещо, на мен често ми се налага да обучавам други хора и понеже моята мисъл тече визуално, много често използвам скици, чертежи и визуализации, когато трябва да предам информация на някой. Но по време на този курс нещо, което остана в съзнанието ми и ще продължа да използвам, е физическата демонстрация. Независимо от какви простички средства, които са наоколо, физическата демонстрация дава много повече, отколкото просто картинка или визуализация. Така че, номер 2 – демонстрация. Номер 3 е доста по-специфично свързано с обучението. Разбирането, откриването и преодоляването на бариерите за учене е една концепция, която със сигурност ще продължа да прилагам. Отново простички неща, които не винаги сме осъзнавали всъщност, че имат критично значение в самия процес на учене. И като четвърто бих отбелязал третата бариера, доста подценявана от много хора, включително и мен самия доскоро, неразбраната дума, която предизвиква празнина и спиране на процеса на учене. Така че откриването, изчистването на неразбраната дума като критичен елемент за успешно и ентусиазирано продължаване на успеха на учене ще бъде една от новите ми практики. Препоръчвам курса на всички вас. Заслужава си. Благодаря. Вече сте част от хората, които се борим за разбиране. Отговорността е и твоя. Благодаря. Стея на 8.